Здравейте, разбрах, че имате нов PlayStation 5. Да, имаме, вижте ги, ето тук са чисто нови петици сме заредили и както виждате са на много по-добри цени, отколкото навсякъде и другаде, където може да си ги поръчате в България, чисто нови са. Искам си купя един PlayStation 5 и една игра. Добре, окей, няма никакъв проблем. Нека да изберем някаква игра тогава. Колегата нещо заспал. Какви игри играете? Харесвам повече футбол, искам си купа най-новата FC 25. FC 25? Да. Значи тук имаш 990 лева, 120 лева, значи колко става? 1110 лева. Ето ви парите. Благодаря. Малко ми се струват. Ето ви парите. Добре, окей. Тъй като се съгласихте да участвате в видео с нас и си закупихте тези